Възлюбени в Господа, в деня на Рождеството по плът на нашия Господ и Спасител Иисус Христос се обръщаме към всички вас, верни чада Народната Българска православна църква, подвизаващи се във вярата в пределите на богохранимата ни Русенска епархия, с архипастирски благослов и молитва към Всеподателя за мир и благополучие във всеки християнски дом, като ви пожелаваме светли и радостни празнични дни, молиствайки Бога да ви дарува своята изобилна и неоскъдяваща любов, да укрепване от Неговата божествена благодат, заедно да продължаваме в нашето общо пътуване по благословения друм към Него и към Неговото царство, към онова царство, където око не е виждало, ухо не е чувало и човеко на ум не е идвало това, що Бог е приготвил за ония, които го обичат. Нека непромъркващата светлина от Рождеството на Божия Син все така да огрява нашите храмове и манастири и нашите домашни църкви, като стопля сърцата и душите ни, насърчени особено в тези празнични дни, към братолюбие и добротворство и към всяка добродетел, завещана ни като спасителна заповед от раждащия се днес във Витлеемската пещера Господ. Дано в тези пресветли дни всеки да може да наслади на радостта от чудната вест. Днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. Да се възрадваме от великото събитие, което бе удивило дори и ангелското воинство, велегласно прославяйки откриването на великата тайна на благочестието, Бог се яви в плът. Слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Така пееше някога ангелският хор над Витлеем. Така и до днес църквата по цял свят прославя раждащия се заради нас и заради нашето спасение, Богомладенец, който ни напомня, че и всеки от нас е храм Божий, в който Господ също иска да се роди и да направи в него свое жилище. Нека мирът и любовта на раждащия се днес във Витлеем Господ Иисус Христос и общението в Светия Дух да бъдат с всички нас. Амин. Честито Рождество Христово!